Готово. Най-слабите се смениха и готово. Важно се въртите, бе. Значи останахме кои? Аз? Кои? Кой смени? Вие сте черни. Слагай маската, не Йовче Николай. Аз? Някак мислях, ти си играе в непасивност. И аз съм си чекали, накрая кова леки мене кой ми чекали там? Ти беше тук май на средата. Аз бях казал. Не, имаш и още. Да, вас двамата аз си радувчи. Мен не ме оцели. Мен ме оцелиха чак когато изпринтирах. Аз съм играла пейнтбол в гората на Банско. Там е супер яко, защото си изглежда от проветката. Колегата по 20 топчета ме заради това. И като те убият, дигаш ръка, за да те стрелят. И аз шефа ме позна точно в сърцето. Прави вечер на мен. И аз дигам ръка, викам убийте само и всичките и отпад от вас. Цялата бях отгоре с отново. Викам ще ми, няма заплати, няма заплати. Бяхме на тимбилдинг, много яко беше. Ходихме на... Само тук ще фокусирам за начало. Ти няма ме познаеш, така че... Единствения със зелен мой. Тук. Кристиан е мъртъв. Хайде, зареждай се. Хайде, зареждай се. Чуки, идвайте да си мислиме как. Там сме. Ние сме там, нали?